Бум на пазара на труда предизвика програмата на Агенцията по заетостта за субсидиране на обучение и заетост на хора с трайни увреждания до 29 и над 30 години. Това е двугодишна, 24-месечна заетост с пълно субсидиране, заплата, просигуровки за целия период и след това се дава възможност на работодателя, ако след тези 2 години запази лицата, да получи 6-месечен бонус до пазнатина в размер на минималната работна заплата, т.е. заетостта може да стане до 30 месеца. Събеседванията с кандидатите за работа вече започнаха. Днес се извършва подбор според процента на инвалидност и вида на заболяването им. Определено мотивирани са за работа тези, които се чувстват добре. Болшинството от тях изразиха мнение, че накрая някой помисли за нас. И откакто работят в бюрото по труда, не сме имали такива поръчки и такава масова заявка от страна на големия работодател. Най-голямата досега поръчка от работодател за инвалиди в областта е по 5 позиции – готвач, помощник готвач, економ, камериер и охранител. Заявки има и от много други работодатели, макар да търсят по няколко човека. Те отново са в сферата на туризма и на търговията.